Историята на Волжка България. Държавата на волжките българи от Средното Поволжие се появява в историческите извори в края на IX и началото на X век. Волжките българи образуват отделна държава, която става подчинена на Хазария и им плаща данък до разрушаването на хазарската столица Итил от русите в края на X век. Волжка България е мултиетническа държава, съставена от хуни, сармати и източни славяни, с различни езици и с различни социални структури и култури. Именно между XI и XII век Волжка България започва да разширява територията си. Волжките българи живеят под властта на хазарите до X век, които са доминиращата сила и трябвало да плащат данък на Хазария, дори когато започнали да натрупват собствено богатство и военна мощ. Първият сблъсък между руснаци и волжски българи е отбелязан в първичен летопис през X век, когато руският княз Владимир I напада Волжка България и опустошава столицата Болгар. Конфликтът между руснаците и волжките българи продължава, докато монголите достигат до българските земи. С монголското завладяване на българската територия се наблюдава масова миграция на населението на север. Още няколко нападения, проведени от монголите, довеждат до края на съществуването на волжките българи и то е заменено от новото Казанско ханство, което съществува до анексирането му от първия руски цар Иван Грозни през XVI век. Не са запазени сведения от самите волжски българи. Повечето от информацията идва от арабски, персийски или руски източници. Волжките българи са подплеме на древния угурски народ, който живее в Западен Сибир и казахските степи. Датата на пристигането на българските племена в Средна Волга не е категорично установена. Твърди се, че територията на Волжка България е била земя на фино-угорски и марийски народи. Около 660 година волжките българи се преселват на север от Азовския регион, обединяват различни други племена, като хуни, фино-угори, сармати и древния номадски народ усуни от западната част на Китай и образуват племенна конфедерация. Следователно етнонимът булгар, означаващ смесени, от тюркската дума булга смесвам. Ранните българи са били тясно свързани с тюркските утигури и кутригурите. Тези две групи били в ожесточен конфликт по време на VI век. Утигурите стават съюзници на Византия и провеждали походи срещу кутригурите. Кутригурите са нападнати и победени от панонските авари около 560 година и утигурите, които оцеляват след нашествието на аварите, попадат под властта на турците. В началото на VII век Западното турско ханство поема контрола над волго-булгарската територия. Волжките българи са победени, но успяват да установят своята независимост от Западното турско ханство по-късно през VIII век. През 635 година хан Кубрат слага край на аварското господство над волжките българи с помощта на Византия и става владетел на Велика България. Кубрат обединява всички български и хунски племена от Северен Кавказ и сармати от района на Азовско море. Когато умира през 638 година, той оставя империята си на петимата си синове. След смъртта на Кубрат, племената на волжките българи се разделят. Някои от тях, които останали в Донско-Кубанската степ, станали хазарски поданици през X век и са наречени черни българи. Други, водени от сина на Кубрат, Аспарух, мигрират на запад през 679 година и се заселват на Балканите. Някои, водени от Котрак, мигрират на север и се заселват край реките Волга и Кама, което довежда до създаването на волжко-българския каганат. През 650 година хазарите завладяват Велика България. Волжките българи трябвало да признаят хазарската власт, но за да запазят автономията си, се отдалечили от еврейските хазари. За да обедини разединените племена и да извоюва независимост от хазарите, владетелят на волжките българи Елтебер Алмиш поискал официално признание от абасидския халифат в замяна на приемане на исляма. Халифът бил съгласен. Той приема исляма през 921 година и мюсюлманското име Джафар ибн Абдула. Подчинението на волжките българи от хазарското ханство не било особено тежко, тъй като е било позволено да водят делата си самостоятелно. Около 680 година българите са разгромени и до 721 година Хазария запазва своята независимост и продължава експанзията си.
Волжките българи продължават да плащат данък на хазарите до средата на X век. През X век суварите и българите стават сериозни съперници за надмощие и това довело до появата на два политически центъра – Биляр, Булгар и Сувар. Всеки от тях имал свой владетел, двор и монети. След като суверенитетът на Сувар бил ликвидиран, българските земи се събрали около Биляр, Булгар. Държавата на волжките българи нямала естествено определени граници. Източниците от 12 век твърдят, че държавата на волжките българи е разширила територията си. На изток тя достига до река Зай, а на юг – до Самара. Волжките българи се състоят от 5 племена. Същински българи, сувази, есегели, берсула и баранджар. Всички те са асимилирани във волжки българи. През 985 година великият киевски княз Владимир I Велики сключва съюз с угузите, напада Волга-България и опустошава столицата Пивато Болгар. Въпреки руските набези, Волжка България продължава да се развива. През 1006 година Владимир I и волжките българи подписват първия си договор, който дава на волжките българи разрешение да търгуват в руските области Ока и Волга. Договорът дава право на волжките българи и руските търговци да търгуват с някои ограничения в териториите на другата страна. Според руския първообразен летопис, волжките българи се опитват да покръстят езическия руски княз Владимир I в исляма, за да предотвратят по-нататъшни войни. Те изпращат посолство, за да го убедят, но Владимир избрал християнството като бъдеща вяра на русите, което довело до съюз с могъщата Византийска империя. През 1107 година отношенията на волжките българи с русите се изострят поради лошото отношение към техните търговци и волжките българи предприели нападение срещу Суздалското княжество, но то се провалило. През 1117 година нова заплаха дошла от куманския хан Аепа, тъст на Юрий Долгоруки. Той провел поход срещу волжките българи, а те отговорили като отровили Аепа. Междувременно руснаците и волжките българи продължават да извършват ответни нападения едни срещу други. През 1120 година руснаците нападат българите, а волжките българи атакуват Муром и Рязан през 1155. Руският велик княз Андрей Боголюбски от Владимир Суздал започва поредица от кампании срещу волжките българи, за да защити източните си граници и разграбва техния град Бряхимов, но те завършват без успех. Убийството му от болярите през 1170 и четвърта слага край на военните действия за близо десетилетие, но волжките българи трябвало да преместят столицата си от Булгар в Биляр. През 1183 се заражда нов Суздалско, български конфликт поради грабежи над волжските българи от руснаците, които нападали търговци по Волга и опустошавали техните села. На волжките българи е било разрешено да търгуват в Суздал и в градовете по Волга и Ока, където продавали зърно, ценни предмети или платове и други стоки. Волжките българи два пъти се обръщали към великия княз на Суздал Всеволод с молба да предотврати тези нападения. Когато Всеволод не успял да спре извършителите, волжките българи нападнали руските земи по Волга и Ока, а руснаците отвръщат на удара, като опустошават земите на волжките българи. Волжките българи претърпяват някои неуспехи в този период и също при друго руско нападение 3 години по-късно. Волжките българи запазват контрола си върху северния търговски път към Белоозеро и също така имали добра връзка с Балтийския път през Волга и Киев, чрез реките Шаугра и Десна. На изток се разраства Ростовско-Суздалското княжество. То придобива контрол над търговията в горното течение на Волга, което попречило на волжко-булгарските търговци да водят търговия с севера. Поради това волжките българи създават нов път към севера по река Унжа. Въпреки това, за да спрат търговията на волжките българи по този маршрут, руснаците построяват крепост между реките Унжа и Ока. През 1205 година руският флот нападнал българите. През 1219 волжките българи нападат Устюг и Унжа, за да завладеят северния търговски път.
Година по-късно Юрий II Владимирски си възвръща Устюг и изпраща армията си да превземе Ушел на западния бряг на река Волга, стратегически град, който позволява на руснаците да контролират северната търговия с кожи. Така волжките българи загубили територии, които са били важни за тяхната търговия. След като разгромяват обединените армии на русите и куманите при река Калка, монголите пренасочват силите си към земите на волжките българи. След като научили за намеренията на монголите, волжките българи посрещнали монголската армия през 1223 година, като ги нападнали от към тила и разгромили в битката при Самарския завой, Овчата битка, като убили повече от 4000 души. 6 години по-късно монголите провеждат нов поход, побеждават волжките българи при река Урал и започват да печелят контрол над горните долини в южната част на планината Урал. 3 години след това монголите започват да нахлуват в южните райони на Волжка България. Въпреки това монголите не успяват да превземат основните градове на волжките българи. През 1236 година Бату хан провежда нов поход срещу волжките българи. Градовете Биляр, Болгар и Сувар били разрушени, а жителите им избити или продадени в робство. Монголското унищожаване на Волга-България продължава 5 години и те избиват 80% от населението. Волжка България попада под контрола на монголите. Тя е разделена на няколко княжества и е превърната в васална държава на Златната Орда с известна степен на местна автономия. Непосредственото въздействие на монголското завладяване на волжко-българските земи е масовата миграция на населението. Някои от оцелелите след нападението се отправят към северните райони на ханството. Не всички жители на Волжка България мигрират на север след унищожаването на земите им. Много от тях останали и се сражавали срещу своите окупатори. През 1238 година хан Бату изпраща своя пълководец Суботай и Джебе да потушат въстание, водено от Джико и Баян, а друго въстание също е потушено в Средна Волга през 1261. Волжките българи се радват на своята автономия и започват да възстановяват разпокъсаното си общество. Емирът може да управлява без да получи ярлик, разрешение от хана в Сарай. Волжските българи се възстановяват постепенно от разрухата на икономическия си живот след миграцията на населението на север. Останалото заселено население започва да възстановява икономиката си, като намира обработваеми земи извън степните райони на ханството. Земеделието, животновъдството, занаятите и търговията все още са в основата на икономиката на волжките българи. Миграцията на част от населението на север засяга земеделието и животновъдството и унищожава градския живот. В градовете липсват квалифицирани занаятчии, които са взети в плен и изпратени на юг, за да строят градове за Златната Орда. Някои градове, като Биляр, никога не се възстановяват от разрушенията на монголите. Като търговски център, град Болгар започва да се възстановява едва през 14 век, привличайки търговци от Русия, както и от мюсюлманския изток. Търговията им се е осъществявала покрай река Волга, която е била основният търговски път от юг на север и от изток на запад. По реката те транспортирали стоки и пренасяли мед, вино, кожа, кожи, подправки, роби, оръжия и сребърни монети. Търговците били облагани с данъци и това бил важен източник на доходи както за Хазария, така и за волжките българи. Освен това, по време на военни кампании се вземала плячка. В района на Волга и Кама имало богата реколта, ечемик, пшеница и просо, и много плодове, които да задоволяват собствените си нужди и да търгуват с излишъците. Монголите извършват още няколко нападения през 14 век. През 1431 година Волжска България престава да съществува, а когато през 15 век се разпада и самата Златна Орда, тя е заменена от новото Казанско ханство. Руските летописи, Рогожкият летопис и Казанският летопис предоставят информация за ханството на Казан. Казанското ханство, подобно на Волжка България, е било съставено от етнически разнообразно население. То е създадено от Улуг Мухамед през 1438 година като отделна политическа единица след разпадането на Златната Орда.
Град Казан е столица на Казанското ханство. Казанското ханство продължава политиката на Златната орда и принуждава руските князе да плащат данък. Ръководителят на ханството Улуг Мухамед провежда поход срещу русите, окупира Нижни Новгород, а през 1439 година напада Московското княжество. В друга кампания 6 години по-късно великият княз Василий II Московски е пленен от казанлъшките татари и едва оцелява. Московчани трябвало да платят голяма откуп, за да освободят Василий II и подписват изгоден за Казан договор. През 1469 година, по време на управлението на Иван III Велики, московските войски влизат на територията на Казанското ханство, но биват отблъснати. През тези години Казанското ханство почва да се разпада поради вътрешни различия между членовете на ханското семейство. Казанските сили атакуват градове в Московското княжество. През 1480 армиите на хана и на великия княз на Москва се изправят една срещу друга на река Югра. Казанските ханове се отказват от претенциите си към московската територия и се оттеглят. Московия спира да плаща данък към Казанското ханство. През 1487 година Иван III нахлува в Казан, поставя свой собствен марионетен хан Махмед Амин на казански трон и свежда Казан до васална държава. Василий III упражнява широк контрол над Казанското ханство, но след смъртта му през 1533 година московското влияние в региона е намалено. 2 години след това казанците заменят проруския владетел и възстановяват предишният хан Сафа Гирей. Последната битка е проведена през 1552 година и Иван IV Грозни завладява ханството и слага край на Казанската империя. Казанското ханство е от жизнено важно значение за източната търговия на Московия. Казан също така е бил аванпост, който е предизвиквал британските интереси в Централна Азия и персийската търговия с кожи.